Здравейте, пътешественици! Днес ви отвеждаме до Сърбия. Тръгнали сме натам към едно село, казва се Божич. Също отиваме там, защото там тръгват моите корени, моите пра-пра баба и дядо. Оттам са дошли в София преди малко повече от 110 години. И всъщност София се родил, моят вече прадядо и така почват твоите софийски корени. Но сега отиваме да си ги видим корените в сега Сърбия и ще покажем и на вас някои от местата там. Хайде с нас, приятели! От 1878 година до 1920 селото е в границите на България. Той е център на община, която е част последователно от Изворска, Босилеградска и Кюстендилска околия. През 1881 година в селото има около 2340 души, за разлика от днес, когато тук живеят малко над 100 души. По време на Сръбско-българската война от 1885 година районът на селото се разиграват военни действия. На 1 ноември 1885 година на границата край Божица български патрул е нападнат от сръбски части. За ръртявата се престрелка и двете страни дават жертви, а инцидентът се използва от сръбска страна като претекст за започване на войната. На 2-3 ноември българските войски водят отбранителни сражения край селото, а на 16 ноември настъпителни. На 3 ноември 1885 година българските части обстрелват настъпващите сръбски войски от къщи в Божица, както и от околни височини. Селото е превзето от сърбите след обходна маневра. Вече сме в Божица. Разхождахме се в селото и се качваме така горе, някъде се пада. Тук е една по-стара църква, има и по-нова църква и се качваме горе до нея. Между другото има много софийски коли тук, 3-4, то видяхме само софийски паркирали. Говорим с хората и се оказва, че също техни баби и дядовци са тук от този район, дошли вече в София живеятите. Така че явно има доста наследници от това място. Ето тук се качваме към църквата, пътя е малко стръмен. Баба ми е малко по-трудно, но нормално. 80 плюс. Ето така да видите колко е стръмно горе-долу. Тук и отдолу. Се качват. Паче много хубава гледка, много зелено. Ето е тук по-старата църква. И сега отиваме към новото, която е доста по-голяма. Ами, ето от високо. Аз за втори път идвам тук и винаги много ми е харесвало. Толкова е зелено. Има много хубава рекичка Божит. Ай, много е хубаво. Чувствам се като там при хобитите във филма на Властелина на пръстените. Много ми е зелено и приятно тук. Не знам, явно имам някаква връзка с пра-пра бабите и дядовците ми, които са от тук. Защото се чувствам много спокойно. Въпреки всичките си страхове от високо, от кучета, от крави, тук има много такива по улиците. Покажа. Ето тук долу старата църква. Тя е по турско време много стара. Вече не действаща. А ето тук новата църква, която е построена нова 1895 година. И тя е вече на 130 години. А ето тук имаме гроб. И няма да го снимам много. Но е погребан българин от Рус, родом от град Рус пише. Това е гробът. И ще тук почвам да почива поручика Генчо Неделкова, убит на 11 юли 1913 година в сражението при Панче. Гроба, командир на 16-та рота, 2-ри искърски полк, родом от град Рус. Спомен от съпругата му. Да, ето тук погребам в двора на църквата Божица. Сега в Сърбия. Всъщност тук ще разбрах, че в тази църква бялата, която е. Ето тук по-новата. С моите пра-пра баба и дядо са се венчали. Много приятно. Тук са се оженили и след това са тръгнали към България, София.
Те всъщност, когато са тръгнали, и това е било тук, част Божица било част от България. Много пъти е била от Сърбия, България, Югославия. Там до 45-та година мисля, че е била пак част от България и след това става вече официално към Сърбия нещо. Сега говорим тук с жената, която църквата отваря за посетители, за която се грижи за нея и каза, че тя може би колкото мене, 40, да кажем, малко повече от мене. Каза, че до 4-ти клас тук в местното училище е учила на български език. Сега вече се учи на сръбски в училището, има 5 деца, мисля, че каза много малко. За съжаление, селцето се обезлюдява. Зеленина, колкото искате, въпреки че вече октомври месец, сега като сме тук, той хубаво време беше. Много зелено, много приятно, направо страхотно парченце от нашата земя, която е на всички, независимо българи, сърби, всичко все пак е Божие творение. По силата на Ньойския договор от 1919 година, на 6 ноември 1920 година селото е включено в пределите на кралство на сърби, хървати и словенци. През този период жителите му са подложени на насилствена асимилация и на репресии. През февруари 1928 година сръбските власти убиват и местния жител Ратенко Стоянов. През 1941 до 1944 година Божица, както и останалите села в западните покрайнини, отново е под българско управление. И след 1944 година е в границите на Югославия и днешна Сърбия. Ами мисля тук да завърша днешното видео. Показах и това, което исках да ви покажа в Божица. А сега сме на Власинското езеро. Може да го видите, много хубаво място. Тук е доста по-прохладно. И за лятото е много приятно място, да се скриете от жегите. Оставам ви с гледката тук, ако ви харесало видеото, абонирайте се за канала ни и ще ви показваме хубави места от България и околностите.